Добре, хайде да си поговорим за успеха. Но не за онзи успех, който оставя след себе си чувство на празнота, а за такъв, който наистина носи пълнота. Всъщност, днес ще се опитаме да намерим отговора, като съчетаем два, на пръв поглед, напълно различни свята. От едната страна имаме амбицията, действието, познатият ни западен модел, представен тук от предприемача Христо Попов, а от другата – осъзнатостта и вътрешния мир на изтока, които идват от йога учителя Пракаш Белвал. Идеята е да видим как можем да открием път, който просто не води до изтощение. Точно това е, нали? Това е въпросът, който виси във въздуха. Замисляли ли сме се защо толкова често, след като постигнем големите си цели, кариера, пари, статус, накрая остава едно такова усещане за празнота? Сякаш нещо основно, нещо фундаментално просто липсва. И е важно да знаем, това усещане не е провал. То е сигнал. Може би най-важният сигнал, че е време за смяна на посоката. И да, повечето от нас познаваме този модел, може би дори до болка. Това е онзи глас, който казва: действай, преследвай цели, измервай успеха си с видими резултати. Това е светът на непрестанното движение, на доказването пред другите, на онова постоянно, изтощително още. И тук контрастът е, той е огромен. Вижте, Западът казва действие, докато изтокът цени тишината. Западът ни тласка към амбиция, а изтокът ни насочва към осъзнатост. Единият свят се фокусира изцяло върху външните резултати, докато другият – върху вътрешния мир. В крайна сметка, стигаме до фундаменталната разлика между това просто да преследваш цели и това да намираш истински смисъл. Само че това непрестанно преследване на външни цели си има своята скрита цена. Да, то може да ни донесе много неща, но в същото време рискуваме да ни отнеме нещо абсолютно безценно – връзката с самите себе си. И тук идва момента да бъдем честни. Дали разпознаваме тези сигнали? Защото когато фокусът е твърде навън, тялото и умът започват да изпращат предупреждения. И проблемът, разбира се, е, че много често просто избираме да ги игнорираме. А ето как изглеждат те. Първо, бърнаут. Познато, нали? После, онова усещане за хронично изтощение. Загубата на посока. Въпреки че на хартия уж всичко изглежда перфектно. Чувството за празнота, което се появява дори след най-големия успех. И може би най-силният сигнал от всички – онова вътрешно осъзнаване, че старите модели, старите начини на мислене вече просто не работят. Добре. И каква е алтернативата тогава? Решението е в фундаментална промяна на фокуса. Вместо да се осланяме на онази мимолетна, капризна мотивация, трябва да изградим нещо много по-стабилно – вътрешна дисциплина. И нека сме наясно, няма нищо лошо в мотивацията. Тя е супер, тя е онази искра, която ни кара да започнем нещо ново. Но тя е страшно ненадежна. Днес я има, утре я няма. Зависи от настроението, от времето навън, от това дали някой ни е потупал по рамото. Тя е като един външен огън, който, честно казано, много лесно угасва. Дисциплината, от друга страна, е нещо съвсем различно. Тя не е външен огън, тя е вътрешен двигател. Тя е решението да правиш това, което знаеш, че е важно. Дори и точно в този момент да не ти се прави. Тя не зависи от емоциите, а се основава на ценности. И точно това е практиката, която изгражда характер и истинска устойчивост. Истината е, че устойчивият успех не е някакъв лотариен билет, който просто чакаме да спечелим. Не, то е съзнателно изграден път. Път, който винаги започва отвътре. И това е наистина фундаментална промяна в мисленето. И ето тук, мисля, стигаме до абсолютно ключовата идея в целия този разговор. Истинската промяна не се крие в това да изберем едното или другото, изтока или запада, амбицията или осъзнатостта. Не, ключът е в тяхната интеграция. Ключът е да преминем от мисленето или към мисленето и. Да, запазваме амбицията, но я използваме с осъзнатост. Продължаваме да преследваме цели, но го правим от място на дълбок вътрешен смисъл. Ето това, всъщност, е пътят към пълноценният успех. Разбира се, всичко това звучи чудесно на теория, но как точно се случва на практика? Изисква се едно нещо преди всичко друго.
Смелост. Смелост да спреш за момент, да се огледаш и да поемеш по нова посока. Посока, която, както вече стана ясно, започва отвътре. Ето една съвсем проста, но изключително мощна рамка за първи стъпки. Първо, просто да признаем сигналите, да спрем и да осъзнаем чувството на празнота и изтощение. Второ, да преосмислим успеха. Какво всъщност означава той за нас, отвъд парите и титлите? Трето, да изградим дисциплина. Не нещо огромно, а просто една малка, ежедневна практика за вътрешен фокус. И четвърто, може би най-важното, да действаме осъзнато. Нека действията ни да идват от нашите ценности, а не от някакъв външен натиск. И така, ако трябва да остане само една идея, тя е точно тази. Истинският, устойчив успех е работа отвътре навън. Всичко онова, което толкова упорито търсим навън, удовлетворение, мир, пълнота, то всъщност започва отвътре. И когато тази вътрешна основа е стабилна, тогава и външните постижения придобиват един съвсем нов, много по-дълбок смисъл. И така, въпросът, който остава да виси във въздуха е: коя е първата стъпка? Не е нужно да се променя всичко наведнъж, разбира се. Но ако днес може да се направи една мъничка, осъзната стъпка в нова посока, каква би била тя?